Здравейте! В това видео ще ви покажем как се променя разстоянието на засаждане, като се променя броя на секциите с зъби. Те могат да бъдат съответно 8, 9, 10 и 7. В видеото показваме как да го направим с 8 секции с зъби, т.е. трябва да махнем 4 секции и да сложим съответно 8 допълнителни планки, които допълват местата на махнатите секции. Преди да започнете да разглобявате машината, трябва да се убедите, че двете стрелки от лявата и от дясната страна на машината са абсолютно една срещу друга. След като вече сте се убедили, че на двата странични цилиндъра са един срещу друг, махате планката, с която се променя дълбочината за засаждане и там трябва да отвиете болчето, което ще ви позволи да премахнете съответно секцията. Така последователно трябва да премахнете 4 секции. След което трябва да разпределите оставащите 8 секции с зъби, като между всяка секция трябва да сложите планка от тези, на които пише 8. Много важно е, преди да започнете да слагате и да променяте разстоянието между отделните секции, да проверите дали двата странични цилиндъра отново са центрирани, да ги центрирате и да сложите първата планка зелена, там където те са центрирани, където са стрелките, и на първата планка я закрепете с две болчета, така че двата странични цилиндъра да не мърдат, защото ако те се размърдат, няма да може да слагате нито планките с зъбите, нито зелените планки както трябва. След като направите това закрепване на планката, което държи двата странични цилиндъра, слагането на всяка една планка напред с зъби, след това зелена планка, която разширява разстоянието, е много лесно. Нареждате ги едно след друго и последната планка с зъби, която слагате, трябва отново да бъде закрепена с болчи. Това придържа планката и по този начин тя не пада. Тоест, сега вече имате машина, която може да засажда с 8 зъбни колела на съответно различно разстояние от тези, с които са с 12 колела. Промяната на разстоянието на засаждане може да се извършва и като се премахва белия болт, който се намира в секцията с зъб. Тоест, там където болта присъства, през зъба ще излезе семе и ще бъде засято. Ако болта го няма, през зъба няма да излезе семе и ще пропусне това разстояние. Така може да промените разстоянията на засаждане до 58 см, като оставите само 2 зъба. Може да бъдат 3 зъба, 4 зъба. Разликата е, че тук през зъбите ще влизат в почвата, но няма да пускат семена. Тоест това не се препоръчва, ако искате да използвате засаждане директно върху фолио, защото ще дупчи фолиото без да пуска семена.